Здравейте! Току-що приключих силовата си тренировка за деня и днес съм решила да направя и 15 минути аеробика след нея, която ще е фристайл аеробика, ще импровизирам, нямам нищо предварително написано. 15 минути, 50 секунди скачаме, 10 секунди почиваме, ще почнем с подскок с звезда. На въже. Какво ще кажете? Дишаме. Скачаме на въже и после малко бърпита да направим. За да може хубаво да се дигне пулса от бърпитата. Високи подскоци правя, може и по-ниски да правите. Бърпита.
ножица. Ръченица. Thank you.
не разтегнем бедрото. Интервала. Хайде, подскок със звезда. Последен интервал, айде ни бърпита за последно. Хайде да си измерим пулса за 5 секунди. Тук имам часовник. Супер! Надявам се да ви е харесала. Хапнете си ви каквото ви следва. Закуска, обяд или вечеря. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Наслаждавайте се на живота. Чао, обичам ви!